Но добре, вълхазвам си със скейтборд, че ги пукаш. Между другото, ако използвате в item shop-а support-а creator Human Bull и си купувате някакви лудници, не забравяйте да ме тагнете в Instagram, за да мога да ви споделя на стори или нещо такова. Окей. Искам балон. Къде ще е мой балон? Е тук, накъде ще имам балон. Същам го. Има два наблизо. Аз пе ги фана. Тим да фанаме тия двата. Ето тук е. Моето балон. И си скейтбордвам и си свиркам и че би не. Това всеки път ли дай ни същи неща? Явно. Не си взех шъга, жъгата! Не се затваряй! Гледай го! Мамата ти... Ми да! И за какво е тази цела, не аз писал. Ето е то. Аз като съм на скейтборда ми помпи щит. Но добре, вълхазваш си със скейтборд, че ги пукаш. Маш още един тука. Ума ли пиш, бе? Абе! Пак ми умря скейтборда. Много китайски ми са парата. Ти масак, но добри! What? Ой, ой, колко лагна. Ой, чакай!
материал. Кво става? Той не оцелявам. Айде на здраве! Тоя кръг се движи много бързо. Инспектор гаджет, задай му. Станаха пет. Чавета. Откинах си сноуборда некъде. Тук е. Къде ти еш, бе? Ти бе някъде. В Америка. Спайдерборд. Мега лул. Ой. А, обих последния! Яааа! Ну, добри! Това скейтборд.